Здравейте на канала Звездни стъпки. Отново сме заедно днес, за да разгледаме месец октомври през призмата на Таро. Влизаме в новият месец след едно огнено пълнолуние в Овен, да видим къде ще ни заведе то. Подсещам ви, съветвам ви отново да гледате видеята, освен за зодията си, и тези за вашите асценденти Луна, за да получите по-пълна картина от тази прогноза. Напомням, че е само прогноза, обща при това и няма как да пасне 100% на всички. Но след като я гледате, има нещичко за вас тук. Благодаря, че сте с мен и ме подкрепяте с лайкове, коментари и абонаменти. Темите, които ще разгледаме, са вашата обща енергия за месец октомври. Знаете, тя е водеща относно това в какво настроение ще бъдем и как ще възприемаме и реагираме на събитията. Сферите, които ще разгледаме, са работна, любовна и социален кръг. Съм решила да включа този път за вас. И така, настанете се удобно и нека да видим сега рете на земните знаци Телец, Дева, Козирог. Обща енергия за месец октомври за телците. Зодия Телец, месец октомври, обща енергия. Нека да видим девите. Обща енергия за зодия Дева, месец октомври. И Кози Рози през месец октомври. Каква енергия ще бъдете? Прекрасно. Телците сякаш са решили през месец октомври да запазят стабилността си, да запазят това, което имат, как като не го раздават така необмислено. Така че ще бъдете в една, да ви кажа, не много нетипична за вас енергия. Смятам, че тук повечето телци ще се съгласят, че са пестеливи. Ще си поддържате тази тенденция. Сега тук е възможно така малко да се лишите от възможността да надграждате с идеята наистина да съхраните това, което имате. Сякаш ще се пазите от преразходи и от излишни харчове, но какво пък, няма нищо лошо всъщност в това. Сега това колко ще ви направи щастливи и доволни е друг въпрос, но така или иначе някак ще ви подсигури и ще се чувствате спокойни, ако не, нали, така презадоволени от това, което имате, но тук държите положението, това, което имате ви е достатъчно и всъщност мога да кажа, че един така приемлив, задоволителен, дори бих казала, месец октомври за вас и вашата енергия някак достатъчно стабилна, за да се чувствате спокойни. Девите ще бъдат едни така социални пеперуди, едни комуникиращи хора, напред-назад, така в една творческа, жива, позитивна, дори тинейджърска енергия ще бъдат девите, но явно тя ви е необходима, някак сте се заредили, може би, от това огнено пълнолуние, така едно позитивно и една жизнерадостност, така блика от вас. Ще бъдете готови да се хвърлите за осъществяването на идеите си, много идейни и много готови да ги реализирате. Сега, доколко ще имате възможността и опита и зрелостта, нали, това е друга тема, но импулс няма да ви липсва, искрата няма да ви липсва, а точно това е необходимо за така първоначалното задвижване на нещата, така че вие ще притежавате тази позитивност и тази комуникативност, която ви е необходима, и този младежки дух някак ще го събудите през новият месец. Кози розите ще бъдат в дамите от вас, които ме гледат тук, в една градивна, в една спокойна, в една
изцяло постигнали това, което искат, състоянието, което искат. Тук, може би, наистина и материално ще бъдете на ниво и това ще ви дава една стабилност, но и не само, някак сте постигнали едно състояние на духа, повдигнали сте вибрацията си високо и се чувствате добре, и се чувствате прекрасно. А какво се случва, когато се чувствате прекрасно? Вие сте в състояние да давате. За господата от вас, които гледат, всъщност ще имат такава жена в енергийното си поле, така че могат да се чувстват заредени, подкрепени и могат да се чувстват и те в тази енергия, защото тя така ще строи към тях и възползвайте си и вие, тя е много творческа и много градивна и много зареждаща, докато дамите от вас са проекти, които сте решили да стартирате или които вече сте стартирали, ще започнат да дават резултат, ще берете плодовете на труда си и ще се радвате на това, което имате като вътрешно състояние и като материално такова. Да видим работната сфера за земните знаци. Работната сфера за земните знаци. Ами една материална, първо материална стабилност. Повечето тези от вас, които разчитат на семейство, всъщност, или имат някакъв семейен бизнес, той ще върви добре, ще бъде в подем, някак сякаш ще успеете да го управлявате точно както трябва. Тук, ако имате нужда пък за работа да ви се помогне от семейство, също може да разчитате. Ако ви трябва така, тук тези от вас, които се занимават с земеделие, повече работна ръка, някак да приберете реколтата, да ви се помогне, ще има на кого да разчитате в лицето на семейството си. Много градивно, много позитивно и много имащо всъщност в работен план ще бъде, но ще бъде и работно. Нали? Мога да кажа, че няма да се отдадете на почивка и няма да се изкушите всъщност да почивате. Напротив, ще надграждате и ще увеличавате и резултатите, и доходите си, така че но в работен план наистина е една стабилност и хора, на които може да разчитате, така че няма за какво да се безпокоите в работно отношение. Нека да видим в любовно как ще бъде романтичната сфера. Ами тук кралят на чашите за повече от вас, така че ще имате емоционална подкрепа в лицето на мъж, който може да ви разбере, в лицето на емоционално интелигентен мъж, такъв, който така някак ще отгатва какво ви е, без много да се налага да говорите. Така че прекрасни моменти и разбиращ и приемащ мъж, дори като неговото присъствие може да бъде лечебно, но тук едно на ум, че този човек така, както разбира вас, така може да разбира и останалите дами, така че внимавайте тук да не хвърляте усилия, всъщност да го задържите и да го направите някак, да се опитвате така, наистина като с усилия той да бъде само ваш, защото този господин някак ще бъде повече настроен да се забавлява, да му е приятно с вас. Да, той ви разбира, той ви усеща, той знае какво искате, от какво имате нужда, но някак така не е много стабилен да се задържи и да ви даде и онази така материална подкрепа, която вие имате, или онази сигурност, която ви е необходима, така че вземете каквото можете като емоция от него, но не разчитайте много. Ако в любовно отношение всъщност искате месец октомври и се надявате месец октомври да донесе някаква стабилност, то по-скоро
Той ще донесе едни така прекрасни романтични моменти споделени, много страст, но като сякаш нищо сериозно през месец октомври. Така не очаквайте. Много страст, много така огнени, емоционални моменти, много забавление, но нищо по-сериозно, някак не вещая октомври за земните знаци. И да видим вашият социален кръг, какво се случва във вашият социален кръг. Някак все едно сте се затворили за този социален кръг, чувствате се нужда от изолация, като че ли, или сякаш се чувствате предадени, или сякаш се чувствате, че може би трябва да изчакате. Да, тук като че ли повечето от вас така са били жертва на някаква заблуда. Някой се опитал така да ви замъгли представите за нещо, в резултат на което вие сте разочаровани и като че ли ще си сложите така едно ограничение и няма много да отговаряте на покани и на обаждания и така за повечето от вас тук, може би с изключение на девите, които пък за тях като предупреждение не подхождате така наивно. Има нещо в социалния ви кръг, което се нуждае от преразглеждане, но сякаш не е дошъл момента за това. В момента през месец октомври няма да бъдете така в състояние да видите ясно какво гнило всъщност има в този социален кръг. Какво, не бих казала враг, но по-скоро хора, които наистина би трябвало вече да напуснат вашето обкръжение и това ще се случи сега в сезона на затъмненията през месец октомври. Но до тогава вие като сякаш го предвкусвате това нещо и предварително сте готови с някаква стратегия, която обаче не ви е толкова ясна. Така на едно интуитивно ниво усещате, че там нещата не са добре, по някакъв начин не са добре. Има някой, който ви дърпа енергийно назад, който ви сякаш използва, който просто по някакъв начин ви ощетява и този социален кръг наистина ще търпи ревизия и преразглеждане, но сякаш чака по-добри времена. Месец октомври няма да донесе така необходимата ви яснота и категоричност, с която всъщност да успеете да отсеете хората, но ще бъде една така добра подготовка и интуитивно. Включете интуицията си, защото има нещо, което трябва да се разчисти в този социален кръг. Да видим съветът за вас. Съветът за вас е каквото и да започвате, каквото и да правите, го правете с любов. Отворете сърцето си, тук ето за телците. Не се затваряйте, не се заключвайте, пуснете тази емоция в живота си, така че тук в любовно отношение, може би за това Вселената ви дава тези емоции. Няма как да подредите всичко, нали, да го планирате и да го подредите, както може би тук повечето от вас обичат. Малко ще трябва да се люшкате така на вълната на емоциите преди това, така че съветът за вас е: отворете сърцето си, защото наистина само през тази врата на емоции, на чувства, наистина на чиста обич, на чисти намерения, ще можете да продължите напред. Така че отваря ви се такава възможност, чувствайте, мислете някак със сърцето си и чувствайте. Тук на дъното се вижда и двойката на чашите, което е начало на едно добро приятелство, така че наистина бъдете отворени за новите приятелства, които ще започнат сега, точно в този период. Те ще бъдат значими така в по-дългосрочен план, така че ревизирайте тук каквото има.
но отворете сърцето си за новото, защото някак то предвещава добро, предвещава това да можете да се радвате наистина на този живот по някакъв начин, така че повече емоция, повече позитивизъм и сякаш повече лежерност, като че ли си позволете, за да се насладите всъщност на месец октомври. Това беше вашата прогноза. Земни знаци, благодаря, че останахте с мен до края. Желая ви един вдъхновяващ месец октомври, следвайте своя звезден път и до скоро!